През второто три месече на 2017 година българите сме пътували повече както в страната, така и в чужбина в сравнение с година по-рано. Това показва данните на Националния статистически институт. 1 милион 149 хиляди българи са пътували в страната и извън граница. Към август месец показват данните на националната статистика. В сравнение с година по-рано, това е ръст от 26,5 на 100. Само в страната за разглеждания период пътуванията се увеличават с 31,1 на 100, пътувалите само в чужбина с 8,9%, а броя на пътувалите в страната и чужбина с 0,3 на 100. Най-много туристически пътувания са реализирани от българите на възраст между 25 и 44 години. Любопитното е, че в чужбина делът на пътувалите лица на възраст 45-64 години е най-голям. По-голямата част от туристическите пътувания на лицата на възраст 15 и повече навършени години, както в страната, така и в чужбина, са били с цел почивка и екскурзия. 89,3 на 100 от общия брой пътувания са посочени като лични. Относителният дял на самостоятелните пътувания без резервация в страната е 93,9 на 100, а на тези в чужбина 55,8%. През второто три на 2017 средният разход при пътуване с лична цел на лице е 183 ,41 лева 41 стотинки в страната и 497 лева и 67 стотинки в чужбина. структурата на разходите по видове с най-голям относителен дял в страната са тези за храна, както в чужбина са разходите за транспорт.